точно ли е в клуба, не разбирам точно какъв е въпросът, но клуба функционира трудно с оглед на идеята, че ние желахме да започнем като футболен клуб ЦСКА първенството. Знаете, че в последния момент получихме отказ от страна на Българския футболен съюз. Това поставя и самото функциониране на клуба в една по-деликатна ситуация. Но въпреки всичко справяме се на този етап. Надявам се в близко бъдеще въпроса да се реши така, че да имаме по-малко проблеми. Стремим се към това нещо и съответно за нас най-важно в момента е първият отбор да продължи по начина, по който започна подготовката си. Същевременно, както Янев каза, да побеждаваме и то с добра игра, за да може зрителите, които ни подкрепиха в този наш дебютен матч, да продължат да идват на стадионите, независимо дали на Българска армия, когато играем като домакин или на чужд терен, този ентусиазъм да успеем да го задържим и съответно да радваме тези фенове, заради които е играта. Въпросът беше, как ще бъде поръчан автобус? Кога ще даде автобус? Автобусът е поръчан. Разговарял съм по този въпрос с един от собствениците. Не мога да ви кажа с точна дата, тъй като не разполагам с този договор, нали, за да мога да ви кажа какви са уговорките. Но така или иначе чакаме в момента, в който дойде, той ще бъде тук на Българска армия и ще бъде видян от всички. Господин Марков, във връзка с деликатната ситуация, която сам казахте, бе поставен ЦСКА преди старта и като си в Б-група, има ли развитие в този ред на мисли с новото дружество ФК ЦСКА, което би трябвало правната комисия да одобри и евентуално ЦСКА да започне процедура по несъстоятелност и синдик да определи извън задълженията към държавата какво трябва да се... Не мога да бъда точен, въпреки че желанието ми е да ви отговоря възможно най-ясно по няколко причини. Първо, защото аз не съм компетентен в тази правна материя и трябва да има юристи, запознати с спортното право, които могат да вземат отношение. А пък и нека да се изчака решението на правната комисия на Българския футболен съюз, за която вие споменавате, какво ще бъде то. Съответно да се обсъжда този въпрос от страна на специалистите, да се вземе най-точното решение, защото би било много нелепо футболен клуб като ЦСКА да бъде по този начин притискан и той да не успява да, независимо от мястото, което в момента заема като участник в В-група, да изпитва трудности при самото си функциониране. Господин Марков, споделихте, че има доста трудности след повторното картотекиране на футболистите. Бихте ли казали? Не ви разбрах въпроса, бихте ли го повторили? Какъв характер са точно трудностите след повторното картотекиране? Не съм казал, че трудностите са били свързани с картотекирането, с функционирането на клуба, защото знаете, че имаме текущи такива разплащания, свързани с най-различни разходи, лагери и други, в които всъщност ние като съществуваме в момента като професионален футболен клуб ЦСКА, а пък от друга страна има трудност в извършване на тези операции и в този смисъл сме затруднени. Тоест в момента не може да се извършват тези плащания? Ами те могат да се извършват, но извършват се с затруднения, не както ние ги виждаме, както желаем да бъдат и както трябва да бъдат. Господин Марков, имам два въпроса към вас. Първият е чисто организационен процес за предстояща среща. Ще има ли разговори с фен-клуба за феновете, за да все пак в надежда ще има много фенове, да не правят пакости, защото това се отразява на клуба и на финансовите наказания. И втория въпрос е, знам, че пряко се занимавате с организацията на школата. Има ли някакво развитие относно ръководството на школата, някакво функциониране за бъдеще, защото предстоят турнири и първенства? Те започна с втория въпрос. Има яснота по отношение бъдещото развитие.
по този въпрос и пред вас вземах отношение още в първите ни съвместни разговори. В момента обаче такива процедури трудно могат да станат, тъй като практически ръководството на клуба е старото ръководство, говоря като легитимно такова, така че аз не бих се наел да правя подобни промени, след като всъщност не съм изпълняващия длъжността в изпълнителен директор в настоящия клуб. Така че също това е въпрос на процедура и това е част от сложността, за която преди малко стана дума и вашия колега зададе такъв въпрос. По отношение на разговорите с феновете, в конкретния случай ние сме гости. Ние сме обезпечили и сме дали възможност на нашите фенове предварително да могат да закупят част от билетите тук от Българска армия, независимо, че матчът се играе на стадион Локомотив. А що се отнася конкретно до сигурността на стадиона, отбора домакин е длъжен по силата на наредбата на Българския футболен съюз да обезпечи такава охрана и съответно такава сигурност. Ние сме изразили ясно и в частност аз моето мнение по въпроса, че като ръководство в никакъв случай не може да толерираме и да допускаме каквито и да е прояви на насилие, прояви, които не са съвместими с развитието на спортния процес. Играта е за феновете, безспорно, но те трябва да се радват от представянето на отбора си, да аплодират този отбор, да го подкрепят, но същевременно с цели и средства, които са съвместими с футболния процес. Господин Марков, към този момент някои от двамата собственици, Джосиф и Ганчев, има ли конкретно плащане към длъжници на ЦСКА? Не съм запознат в конкретика, защото и двамата не са в момента в България, доколкото аз съм запознат. Така че в момента, в който те се приберат, ще имаме разговори, тъй като той не е единствен този въпрос. Има много други текущи въпроси, за които ние ще се видим да разговаряме относно функционирането на клуба. Към този момент не знаете да има плащане? Не съм запознат, пак казвам, по простата причина, че нашия клуб не функционира. Говоря за новия футболен клуб като такова лице. Тоест всички плащания, които се извършват, те се извършват в момента от ПФК ЦСК. И то няма как да бъде по друг начин, по простата причина, че пред Футболния съюз практически съществува професионален футболен клуб ЦСК и първият отбор съответно участва в югозападната В група. Емил. Господин Марков, Петър Жеков се изказа не особено ласкаво за вас. Бихте ли желали да коментирате този въпрос? Аз не виждам какво трябва да коментирам. Мисля, че Петър Жеков е отговорил и на вашите въпроси индиректно. Няма да си позволя нито в личен план, нито като изпълнителен директор на ЦСКА да решавам лични въпроси пред медиите. Мога да ви кажа, че аз с Петър Жеков разговори не съм имал никакви и всичко, което е изнесено от него като информация, мисля, че вие може да си направите изводите, доколко не е тя истина. Футболен клуб ЦСКА в този си състав като ръководство по никакъв начин няма да си позволи да влияе на имиджа на марката ЦСКА, като прави каквито и да е лични нападки към когото и да е било. Ние уважаваме всички ветерани на ЦСКА, включително и въпросното лице. Отнасяме се с респект към това, което те са направили за клуба, но благодаря ви за провокативния въпрос. Само ще отговоря, че благодаря и на Жеков за безплатната реклама, която чрез вас ми направи. Ивка и след това Киро. Господин Марков, една тема, която за пореден път ще обсъждаме, свързана с феновете, тъй като през изминалата седмица и Владимир Димитров, треньорът на Слава, и Костадин Ангелов, треньорът на Витоша Бистрица и други треньори в югозападната В група, изразиха притесненията си относно неравнопоставеността между ЦСКА и състоянието на техните отбори. И в тази връзка ще гостувате на места, на които наистина сигурността не е на най-добро ниво или това, което трябва да се изисква, за да поеме публиката на ЦСКА. Ще имате ли предварителни разговори по някакъв начин да се седне, да се обясни
да се разговаря с клубовете, защото ще има провокация със сигурност, която по какъв начин ще избегнете? Не съм запознат с изказванията на въпросните колеги в детайли. Що се отнася до сигурността на терени, където ние ще бъдем гости, ние нямаме отношение по въпроса. По обясними причини, за които стана дума в един от предните въпроси. Естествено, че ако има инициатива за разговори по какъвто и да е въпрос, свързан с тази сигурност, ние ще се отзовем и ще се отзовем по начин, по който ще спомогне за решаване на този въпрос, а не обратното. За самата неравнопоставеност аз не разбирам какво точно имате предвид в въпроса си, защото всеки един матч започва от 0 на 0, както на собствен, така и на чужд терен. Това, че ЦСКА е едно много голямо име в българския футбол, най-голямото, което е постигало международни успехи, затова ние не можем да се корим по никакъв начин. И ако това имат колегите предвид неравностойност, ние считаме, че са съвършено прави и приемаме. За да съм сигурна, че сте ме разбрали, мисълта ми е дали може да се презастраховате, защото определено има стадиони, на които ще има провокация, визирам Перник. Така? Как да се презастраховаме? Отиват феновете на нашия отбор, идват на мачовете и отбора домакин, както вие визирате, Перник, се грижи за сигурността на стадиона. ЦСКА как може да гарантира сигурност в този случай? Освен с пожелателен характер. Както и когато играем на стадион Българска армия, съответно ние като домакини отговаряме за сигурността на феновете, на който и да е съперник. Сега естествено е по-леко, защото отбора е в В група, но ако матч се играе с някои от водещите отбори от А група, практически отбора домакин е длъжен да с мерките, които взема, да обезпечи сигурността на стадиона. Киро. Господин Марков, вие през годините бяхте един от най-яростните критици на Българския футболен съюз, според мен основателно за ред грешки, които са допуснали. Точно преди седмица, по това време, ЦСКА можеше чрез новото дружество да участва в аматьорския футбол. 6 часа по-късно БФС забрани. Малко по-късно, в събота, в неработен ден, позволиха да картекирате през старото дружество. Съзирате ли някаква умишлена провокация действията на Футболния съюз в това отношение? И още един въпрос. Онзи ден разговарях с говорителя на привържениците на ЦСКА, който също смята, че е опит да се провокират феновете с високите цени на билетите, за да бъдат срещу септември в неделя. Там водихте ли някакви разговори на ниво ръководство с представителите на противниковия отбор? Доколкото съм запознат по втория въпрос, има някаква корекция, нали, по отношение, нали, на сваляне цената на билетите за феновете на ЦСКА, т.е. имало еднаквяване, ако не се лъжа, и считам, че това е коректно. По отношение на първия въпрос, всичко, което досега съм казал като мнение по отношение на Българския футболен съюз, аз нямам по-различно мнение и с днешна дата. Не мога и не бива да вземам отношение по правни въпроси, с които не съм запознат. Така че не мога да бъда в момента точен от гледна точка на доколко този отказ има основателно юридическа стойност. Що се отнася безспорно до другото разсъждение, свързано с спортната страна на въпроса, аз мисля, че Българския футболен съюз през последните години направи доста компромиси с други клубове, включително и с футболен клуб ЦСКА, свързани с определени неуредици или неотговаряне на определени критерии. И мисля, че нямаме различия в мненията с никой от вас. Защо точно сега беше взета тази крайна и драстична мярка към ЦСКА? Въпросът е на тълкуване и всички хора, които гледат тая пресконференция и които имат отношение към въпроса, мисля, че отговорът е ясен, те ще се направят изводите. Филип. Не знам, който иска да отговори.
Може ли ЦСКА е единствения отбор от тази две група, който преди домакински мачове има лагер сбор? Има ли нужда футболистите да отидат на лагер, тъй като тези средства могат да бъдат спестени и по някакъв друг начин да правите преди мача? Това е въпрос на политика на клуба. Това е наш въпрос, който ние го решаваме, така както считаме, че е редно за нашия отбор. Ако треньора предложи да бъдем и 2 дни на лагер, ние ще се съобразим с неговото виждане и ще удовлетворим това негово желание.